Божидар Димитров, директорот на Бугарскиот национален историски музеј, по повод посетата на Зоран Заев во Бугарија за бугарската емисија Денот во живо, потенцираше дека дури и Заев признал дека македонскиот и бугарскиот се еден народ и дека поклонувањето на Заев пред бугарскиот цар Самуил го потврдува тоа. Мислех, че няма да го доживея този ден, когато един македонски политически деец на Скопие публично заяви, това беше преди месец, и това беше господин Зоран Заев, който го каза, че българския и македонския народ са едно и също нещо. И сега ще подпише договора. В договора има една клауза, която изглежда на пръв поглед безобидна. Но тя, ако се изпълнява, договора първо да се подпише и след това да се изпълнява, както казват някои мои приятели, защото има разлика между подписан договор и изпълнението му. Но ако се изпълнява, това означава край на македонизма и наистина превръщането на Македония в една втора българска държава, не така взривно, но постепенно. На новинарско прашање како ќе се гарантира дека учебниците по историја ќе бидат почитувани и ќе бидат напишани така како што треба, Димитров вели дека за да се исполни тоа учениците во Македонија ќе мора да учат бугарска историја. Да, ще се сбърне. Ако бъдат написани както трябва, те ще учат българска история. Ще учат до 1944 година, както са споделили 1300 години, че и повече. Всички тегоби на българския народ, победи, поражения, и как 1944 година са били принудени от една тоталитарна държава, като комунистическа Югославия, да станат друг народ, различен от българския. И че това е продължение колко си години, а след време ще учат. Но по време на управлението на премиер Борисов и премиер Зоран Заев беше постигнато на споразумение, което тури началото на процес, който... Запрашан како го коментира поклонувањето пред споменикот на цар Самуил, Димитров потенцира дека македонскиот премиер Зоран Заев положил венец пред бугарски цар. Димитров додава дека во договорот за добрососедство, кој е најавен дека ќе се потпише на 2 август, ќе стои дека Самуил е бугарски цар.